готови! Прекрасен повод за първи път среща на всички от Крумовград, от целия свят. Това е страхотна, страхотна инициатива. Много се радвам, че откривам такова, такова позитивно нещо като тази среща. Как сте? Силно да чуе, как сте, Крумовград? Не започваме ли? Искам да видя вашето най-добро настроение тази вечер, ръцете високо! Ти си моя подруга, дали от тук ще можеш след това да си в тръбеш. И ти си ти помня.
имаш и свой живот, и свои тайни. Няма, няма вече кой от света да ме рани. И си храни си домен, не знам къде си. Имаш и свой живот, и свои тайни. Няма, няма вече кой от света да ме рани. Свой тайный, няма, няма вече горе.